Тази сутрин продължава заради дезинформация. Може да кажем, вчера журналистите очакваха пресконференция на Лютви Местан. Такава официално е обявена за утре към 11 часа в БТА. За всичко обаче, което се случва като маневри в ДПС, сега ще говорим заедно с Корман Исмаилов, който е председател на Народната партия Справедливост и достоинство. Добро утро. Свобода и достоинство, прощавайте. Леко съм настинал. Как може да тълкуваме маневрите на Лютви Местан? Следите ли ги? Не може да се каже, че много отблизо следя действията. Просто наблюдавам процесите от по-голяма дистанция. И самия факт, че днес за пръв път официално излизам да коментирам пред медия всичко това, което се случи, на вашата покана се отзовава. Благодарим за което, но какъв е коментара ви от всичко, което стана преди коледните празници, сега до тези? В едно интервю още, когато Местан беше поставен на поста председател, аз казах, че в ДПС става една рокада. Тоест царя и топа си разменят местата, царя става по-защитен, а се дава възможност на топа да се развие в играта. Във времето така се получи, че поставения, по друг начин казано, за изпълнителен директор на корпорацията ДПС Лютви Местан, се помисли, че е мажоритарен акционер. И много интересното, че 2 дни преди той да бъде избран за председател, близо 90% от колегите, парламентарната група, не знаеха, че той ще им бъде председател, новия председател. И мисля, че няколко дни преди случката горе в Сараите, пак близо толкова не знаеха, че ще бъде, както се каза напоследък, модерно отстрелян. Макар че има коментари за това, че се е знаело доста по-рано или месеци по-рано, че такова отстрелване, както казвате и вие, ще се случи. Значи слухове се пускат от недоброжелателите му, от конкурентите му, от хората, които вътре в групата или в партията имат някакво недоволство. Като ще правим разбор, защо? Защо се стигна до това изказване на Доган, което предизвика отстрелването на Лютви Местан? Имаме 3 фактора тук. Първо фактора Доган, който никога не се е отдръпвал и никога не е пускал контрола върху партията. Фактора Местан, за който споменах в момента неговото поведение отношение, и един друг фактор, един дипломат, който така с много неадекватни действия си развя коня на терена на нашата страна и може би вживявайки се в така ролята на някакъв много разбиращ ситуацията политически инженер. Кой? Дипломатът. За кой е дипломат? Всички знаем. Той е един от най-коментираните в момента. Кажете името му. Добре, вие не знаете ли? Не се сещам. Просто имената са излишни. То е ясно и е видно. Това е моят коментар. За това се стигна до тази ситуация. Мисля, че една така нисък гард на Местан. Аз имам един принцип в политиката. Дипломата с Турция ли е свързан? Абсолютно да. За Давутоглу ли говорим? Не, той не е дипломат. Той е премиер. Говорят дипломат на наш български терен в България. Добре, за турския посланик. Само да ви кажа, аз винаги съм имал един принцип. За турския ли посланик си говорим? Много бавно се сещате. Не моя работа да се сещам, а вие да казвате това, защото сте казали ще задавате правилните въпроси. Казали сте А, трябва да кажете и Б. И на всичкото отгоре имате и слушалка, на която ви говорят. Аз говоря с няколко човек. На мен ми говорят колко време ми остава. Добре, но нека да не се разсейваме. Аз винаги съм имал един принцип и правило в политиката, че трябва да се спазва много добра дистанция с хората от бизнеса, с хората от медиите и с хората от дипломатическите представителства. И това ми е позволяло да бъда много адекватен във всяка една ситуация. Така че в случая мисля, че Местан не спази, въпреки че те си позволяват да не спазват много тези правила. И това му изигра и лоша шега. Добре, застрашавал ли е Местан националните интереси и какви национални интереси е застрашил той? Толкова лъжи и клевети се изсипаха, в това число и по негов адрес. Дори на моменти изпитах съжаление. Много от нещата незаслужено, просто имаше една медийна пропагандна кампания срещу него. Добре, кажете ни, кои са лъжите, кои са истините в това? Може би, че ще ни трябва половин час само да оборваме клеветите, лъжите, в това число и в които ние бяхме вкарани.
нали, че това, че сме се срещали, че някой отвънка някакъв натиск ни е оказвал. Абсурди. Точно затова аз до сега не излязах да коментирам, за да се изсипе цялата тази канонада и цялата тази мръсотия и дезинформация. Проблем ли е това, че Местан е бил близък с Турция, Ердоган, Давутоглу? Не става въпрос. Не знам с кой колко близко е бил, но взаимоотношенията му с този дипломат, за който стана въпрос, мисля, че му изиграха лоша шега. Те със сигурност са били силно преекспонирани. После действията му за мен тотално неадекватни, неразбираеми. Явно е бил сериозно заплашен или подплашен. Да търси там сигурност в мисията. За мен това е неразбираемо, неадекватно. При положение, че, нали, помните, Местан беше заплашван, уж му беше готвено убийство от Касим Дал. Представете ли си в момента колко абсурдно случват тези? И имаше охрана именно заради тези заплахи. Да, значи ти да нямаш доверие на охраната на собствената си държава, ти да си национален политик. Първо, защо тези политици ходят с такава охрана? Може би, ако Местан тепърва иска нещо да прави, което аз се съмнявам, аз не мисля, че той има съответния политически ресурс, той първо трябва да се научи да ходи без охрана и да говори нещата в прав текст, което на него никак не му беше лесно, а той отстрани дори изглеждаше, че е много несвободен. Голяма част от хипотезите и предположенията, които също се изливат в тези дни, че ще се създаде паралелна структура, нова партия, която да е по-близка до Турция. Вижте какво смята по темата Горан Симеонов. Този път охулените български специални служби си свършиха работата. От тук нататък вече топката отива в прокуратура, в НАП по отношение на Лютви Местан, а в междудържавен план отива в Външно министерство, отива в държавното ръководство, което трябва да реагира по един отговорен начин. Каква ще е съдбата на Лютви Местан от тук нататък? Да очакваме ли нова партия или нова организация, защото има хора, които тръгнаха след него? Вижте, на Турция не трябва нова партия. Тя си има такава. Това е партията на Касим Дал. А Местан дали ще отиде там или тихомълком ще си отиде в именията в Турция, това е вече въпрос на решение на ръководещата го служба. Турция си има партия у нас и тя е вашата, така ли? Вижте, това беше едно от внушенията, в които и самия Местан участваше на времето. Ние бяхме проислямистка, фундаменталистка, той беше, ДПС бяха светската и така нататък. Ами на времето вие се срещахте с Ердоган, доколкото помня. Вижте, аз съм се срещал и с много президенти и председатели на народни събрания. Нашата среща беше опит да се взе знак за това, което ние имахме като критика към Доган, към това, към което превърна и партията към днешно време, към всички тези изкривявания, че това има разбиране от страна на турското политическо ръководство тогава. Ердоган беше премиер на Турция. И това за нас беше много важно. От тази дата до днес нито една от нашите тези ние не сме променили. Всички те са публични, всички те са много адекватни, що касаят ДПС, Доган, неговата геополитическа ориентация, ако щете, това, което е превърнал партията. Защо ви обвързаха тогава с протурска политика в България? Точно това е тази пропаганда. Намерете едно говорене, едно наше действие, което да потвърждава нещо. Тоест, времето най-добре изчиства лъжата, помията и много добре разкрива и истините, когато те са затурени и подробни, защото те в един момент избухват и отнасят всичко. Опитвала ли се Турция, Ердоган да превземе ДПС чрез Лютви Местан? Не мисля, може би... Да се намеси в българската политика? Сега, всички политически фактори имат своите интереси. В политиката е много важно, много ясно интересите да се поставят на масата. Разбира се, че Турция има своите интереси, свързан с България, Балканите и в целия широк регион. Ние, когато знаем кои са конкретно техните интереси, може да поставим на масата нашите интереси. А вие не ги знаете? Вижте, може да поговорим по тази тема. Тя наистина е широка и някои неща аз знам.
Със сигурност има и някои прикрити интереси, но това, което публично, което ние като политици четеме, анализираме, усещаме, може да го коментираме. Това са краткосрочни, дългосрочни, свързани с малцинствата в България, свързани с икономически интереси или пък с в България. неоосманистските идеи. Смързани точно така с някакви стратегии на Турция, които по различен начин са комуникирани, кои са по-реални, кои са по-нереални. Стратегии за влияние чисто териториално или пък върху населението, има ли и такива? Всяка сила, всяка държава се опитва да изнася, и това е една от основните функции, да изнася култура и влияние. Същото и ние го правим по отношение на страните, в които имаме малцинства. Тоест по отношение на малцинства, било то религиозни, етнически, интересите на България към собствените малцинства много съвпадат с интересите на Турция. Господин Исмаилов, всички излизат и казват, че българските национални интереси са застрашени, че ние трябва да се предпазим от това. Значи точно тук е много важно. Кой аспект точно са застрашени? Значи много ясно формулиране на наши интереси, поставянето му срещу интереса на съответната държава, от която чувстваме заплаха. Тоест, със сигурност ние имаме интереси, с които нашите интереси с Турция и с други страни съвпадат, в това число и Русия, и интереси, които не съвпадат. Някои теми се поставят, те ясно се артикулират и се поставят на страни, други се поставят на масата и се търси максимална полза. Каква е съдбата на Доган в случая? Ще се върне ли като активен лидер на ДПС? Той никога не е излизал от тази своя роля. Пак казах, царя стана по-прикрит, по-защитен, по-непубличен стана. Добре, казахте, че Лютви Местан в началото на разговора се опитал или се помислил, че е мажоритарният собственик. Да. Защо? Кое му е дало това усещане? Трябва да попитате него. Защото той дължи в момента много въпроси. Бихте ли седнали да говорите с него на една маса? Знаете ли, ако той тръгне да прави обиколка из страната и да говори с хората, каквато заявка даде, бих влязъл в една от неговите зали, да му задам в прав текст въпросите. И то въпроси, които съм задал към него и към Доган въобще, и към това, в което превърнаха ДПС. Какво превърнаха ДПС? В начало така. ДПС е една холдингова корпорация. То е по-скоро мафиотска организация. Виждате, там нищо не зависи долу от структурите, от хората. Говори се за кауза, за идея, няма нищо подобно. Вие сте бил част от ДПС също точно така? Точно така, да. Ние много сме вярвали. Затова е много силно нашето разочарование. Кой участваше най-активно в това? Вие да напуснете ДПС? Вижте, Местан стоеше до Доган, когато ни изключваха. Аз много добре помня неговите приказки, но той не говореше от собствено име тогава. Той говореше от името на човека в негово ляво, на Централния съвет. Един най-важен въпрос, който бихте му задали, ако го видите на среща с хората? Не, няма въпроси към него. И казахте, че ще му зададете най-важен въпрос. Не, просто ще му препрочетат. Нещата са в публичното пространство, нещата, които тогава прочетох на Доган, когато ме изключваха. Защо се страхува? Само това бих му задал като въпрос. Защо се страхува Местан? Ами да не успеем и ние да му зададем тези въпроси и на пресконференцията, и разбира се като гост в студиото, защото го каним да участва също както и вас. Благодаря ви за това участие. Първото участие на Корман Исмаилов от НПСД след, разбира се, раздора в ДПС. Благодаря. Ние продължаваме от политическото здраве към здравето на